Мой гост, макар и виртуално, тази вечер е Лъчезар Богданов, главен икономист на Института за пазарна икономика. Ще си говорим за възстановяване, за националния план за възстановяване и устойчивост и други такива теми, които са на дневен ред за нашата страна в момента. Здравейте, Лъчезар, чуваме ли се? Здравейте. Как сте? Много добре. Супер. Сега, стана ясно, че правителството ще остави националния план за възстановяване и устойчивост на следващия кабинет. Как го тълкувате това и какво според вас би могло да се промени и да се пипа по него? Това очевидно е част от политическата игра, най-кратко казано. Ние сме в, разбира се, особена ситуация. Правителството е в оставка, имаме нов състав на парламента, но нямаме ново правителство. Имаше доста критики по време на предизборната кампания за съдържанието и приоритетите в плана от някои от партиите, които тогава, разбира се, бяха в опозиция извън парламента, сега са вече в новото народно събрание. Така че това е някакъв вид политически, не знам, игра шахмат, както искате го наречете. Регламента, чисто формално, е ясен и казва, че до 30 април страните изпращат своите планове на Европейската комисия, която след това има 2 месеца за одобрение. Да, но аз чух твърдение, че България може да прави промени по този план до 2023-та. По принцип, да, но всяка промяна, значи това е друго, всяка промяна изисква, разбира се, одобрение от комисията и съвета, но въпросът е, че ние дори не сме пратили първоначален план. Сега, интересният въпрос, аз не съм юрист и не познавам в детайли европейското право. Регламента има срок. Ясно е казано, че трябва до 30 април да се прати, но не става ясно какво става с дадена страна, ако не се прати до 30 април. Тоест, в този смисъл може да е нещо като пожелателен срок. Нали? Какво би се случило, ако се прати на 1 май? Аз не знам. Чисто формално сме в нарушение, но от друга страна това е безпрецедентен инструмент, изцяло нов регламент, нова процедура. Не се знае дали няма и други страни да забавят изпращането. Чух и коментар как Брюксел щял да прояви разбиране предвид изборите в България. Аз пак казвам, нищо не можем да знаем. Значи, това е нова процедура, изцяло нова процедура. Няма санкции. В смисъл би било доста странно, нали, още в регламента да се напише край. Ако изпуснеш един ден срока, нали, губиш всичко. Въпрос е какви са пътищата напред. Очевидно, единият вариант е, ако няма ново правителство, това все пак да го изпрати в този вариант, в който се разработва. И тогава едно ново управление в бъдеще да иска промени, които отново, разбира се, трябва да минат през такава процедура. Другия вариант е да не се приеме, т.е. да не се изпрати от настоящото правителство в този план, да приемем, че имаме ново правителство. Варианта е, ако относително скоро имаме ново редовно правителство, т.е. подкрепено от настоящия парламент, но такъв тип парламентарно мнозинство вероятно ще се обедини около идеята за някакъв вид, ако не е ревизия, то поне е преглед и промени в приоритетите. Т.е. политически това ново мнозинство ще бъде изправено пред доста трудна ситуация. Или трябва да прати същия план, но с това то ще признае, че досегашното правителство си е свършило добре работата, а в друга страна цялата кампания имаше критики, че не си е свършило добре работата. Другия вариант е да се каже, окей, трябва да се преработи сериозно плана, защото не е добър, но ако това се случи, това не става за една седмица. Тоест, очевидно, първо ще трябва да има преработка, второ, отново трябва да има някаква форма на обществено обсъждане. Нали? Една от основните критики на опозицията винаги е, че няма достатъчно обществено обсъждане с засегнатите страни, разбира се, с опозицията, с различни бизнес групи и групи от обществото. Тоест, влизаме в една много по-дълга процедура, и тогава вече не е въпроса дали ще изпуснем срока с 5 или 10 дни. Тогава всъщност въпросът е, че това правителство трябва да извърви наново цялата процедура, може би месец, 2-3. И тогава стои въпросът, добре да е, ама нали, това са едни ресурси, които са възможност за България, а пък правителството се бави и нищо не прави. Така че трудна е ситуацията при всички случаи. Тоест няма някакво много лесно решение. Разбира се, ако настоящото правителство го прати, ще има пък критики политически, че нали, вече има ново мнозинство, евентуално ще има ново управление.
докато такъв важен стратегически документ се изпраща от старо правителство, което вероятно вече няма същото обществено доверие. Така че сложна картина. А според вас трябва ли нещо в този план да се промени и какво? Значи, моето притеснение е, че твърде много дебат и обсъждане и ако щете дори фиксиране имаше върху самите инвестиционни проекти и много по-малко върху обещанията за структурни реформи. Цялата идея на този инструмент е, разбира се, да подпомогне в годините след тази тежка криза, даже по възможност максимално бързо, не в годините напред, още тази следваща година да подпомогне публичните инвестиции, възстановяването на растежа, но идеята беше и все още е страните членки, получавайки този ресурс, да използват този уникален момент, да направят много по-дълбоки реформи, които да направят икономиките им по-конкурентно способни и готови, ако щете, за една глобална конкуренция с другите водещи икономически центрове, Съединените щати, разбира се, Китай и Югоизточна Азия. И всъщност в нашия план тая визия присъства ли или по-скоро не? Ами по-скоро това, което не виждаме, първо няма, поне във варианта, който е публично достъпен, няма конкретни така отговори на по-краткосрочните реформи, които са обикновено обект на дискусия в рамките на европейския семестър. Т.е. тези препоръки, които комисията отправя към България. Отново, разбира се, говорим за в областта на икономиката. Но също така по-фундаментални дългосрочни реформи всъщност няма. Сега не знам дали защото плана е правен в една предизборна ситуация с доста натоварена така политическа обстановка, но няма някакви категорични идеи за нещо по-голямо и сериозно. Съгласете се, нали, примерно да се въведе нов регистър или нова електронна система, било то в съдилищата или в някоя друга структура на администрацията. Това е полезно, много е добре за качеството на администриране, за качеството на управление, за бизнеса, но това не е фундаментална реформа. Това е, както се казва, нали, някаква стъпка към по-ефективно работещата част от администрацията. Тоест няма някаква заявка за смяна на политиките, по-скоро малки реформи тук и там. Това според мен е така притеснителното, че няма заявка, но от друга страна, ако имаше такава заявка, това вероятно би означало, че всъщност плана за възстановяване би бил нещо като предизборната управленска икономическа програма на тогава управляващата коалиция. Тоест и това вероятно този ефект е притеснил авторите на плана, да не го натоварват с такъв тип ангажименти за по-сериозни и дълбоки промени. Тоест малко по-плахи, ако мога да го кажа с една дума. Да, тук в моето студио преди няколко дни финансистът Любомир Дацов изказа мнение, че се съмнява и по-скоро вижда шанс да не успеем да усвоим всички пари по този план. Има ли такъв риск според вас? Не мисля. Значи България, макар и бавно, парите се усвояват. Значи, и в многогодишната финансова рамка. Тръгваме, както се каза, мудно и бавно в началото на един програмен период, ама след това се задвижват нещата и някакси не изпускаме грантовете, казано съвсем цинично. Просто малко по-бавно и се скупчат в последните месеци и години от срока. Не е това въпроса. Големия въпрос е и това, което и господин Дацов е коментирал и други икономисти също го говорят и аз съм го коментирал също по друг повод, че всъщност начинът по който сме конструирали плана предполага изнасяне на инвестициите в края на възможния период. Тоест, предложени са в голяма степен, не изцяло, но в голяма степен проекти, които са още на съвсем идейно ниво. Тоест, тепърва ще трябва тези проекти да се доразвиват, след това тепърва ще трябва да има, ако става въпрос за инвестиции, строителство, проектиране, след това тепърва трябва да се обявяват конкурси, тепърва да има обществена поръчка, после пък обжалвания евентуално, сключване на договори. Тоест най-рано работата ще започне 2023-та. А всъщност идеята беше, и това беше замисъл на този инструмент на европейско ниво, да даде един тласък на икономиките, особено най-пострадалите, непосредствено след коронакризата. Тоест сега, 2021, най-късно 2022, а не 2024, 5 и 6. Вие казвате планът е плах. Какво
бихте се радвали да видите в него, което да го направи по-смел? Ами аз, това говорим за структурни форми. Аз ще си позволя да дам няколко примера. Значи в италианския план имаше заявка за доста сериозна промяна на данъчното и трудовото законодателство. В испанския план също имаше такива заявки. Във френския план дори. Във френския план имаше заявки за много сериозна промяна в данъчната система, с оглед, разбира се, подобряване на бизнес климата и така спиране на този процес на отлив от капитали и работни места от Франция, а очевидно към други страни, които има повече свобода на пазара и конкуренция. Тоест, повече дълбочина и повече смелост в предлагане на реформи, които наистина да направят България едно по-добро място за бизнес. За аз не разбирам защо евентуална промяна в данъчното законодателство трябва да мине през плана. А не, това е, точно това е големия въпрос. Плана сам по себе си подкрепя инвестиции. Но замисъла на инструмента, пак казвам, беше Европейския съвет и комисията да наложат, така да се каже, макар и това да звучи грубо, да наложат на определени страни, най-вече на южняците, както ги наричаме, но и в нашия случай на страните от Източна Европа, да направят някакви реформи. Тоест, това е прословутото клише пари срещу реформи или тояга и морков. Тоест, даваме ви пари, вие сте закъсали, като например Италия или Испания, имате високи дефицити, висок дълг, нямате ресурс собствен, даваме ви едни пари безвъзмезно, за да ги похарчите, но цената за това е вие да направите някакви реформи, от които се бягате, защото казвате, че са политически непопулярни, евентуално ще падне правителството, мнозинството. Т.е. това да е нещо като обединителната спойка, която да мотивира сложните политически конфигурации в тези страни, все пак да се съгласят на реформи, които да направят икономиките по-конкурентоспособни, в крайна сметка по-свободни, с по-малко регулации и с повече потенциал за икономически растеж. Това е въпросът, Европа да рестартира растежа, а за по-бедните страни от Източна Европа да направи догонването по-бързо, т.е. да ускори растежа, не да се влачим с този растеж и дълги десетилетия да сме на опашката. Може ли тези цели да бъдат изпълнени чрез промени в данъците в България? Ами България не е този случай. Тоест, ние сме обратното. Тоест, там това, което ще предлагат в Италия и във Франция, по-скоро наподобява на това, което ние вече в България постигнахме. Аз дадах просто пример за това, че там наистина все пак има някакъв ангажимент за по-сериозни промени. И мен ми се искаше в България да видим такъв тип промени, разбира се, в други области. Включително в, разбира се, в пазари, които са така по-строго регулирани, като енергетиката, например, включително по-сериозни реформи, включително и в образованието, в здравеопазването. Тоест, неща, които обикновено се отлагат, които трудно събират мнозинства, защото винаги има някой недоволен и винаги има някой, да го кажем, страхлив, предпазлив, който не иска да рискува с нещо по-радикално. Тоест, това да е нещо като катализатор, този ресурс да е катализатор, който да мотивира политиците във всяка страна, членка в България, за по-смели стъпки. Ако, разбира се, приемаме, че България има нужда от по-бърз растеж, ако сме щастливи с това, което е в момента. Нали, говорим дори преди кризата с 3% икономически растеж или 3,5% и да конвергираме или да се сближаваме с богатите страни още 50 години, тогава няма нужда от нищо. Тоест, тогава очевидно това е модела, който или структурата на плана, както е в момента. Ще дадем на всеки сектор по малко, малко за изолации, малко за кабинети в училища, малко за железниците. Нали, тоя тип секторно разпределяне. Това, което междуто продължава да се вихри в дебата. Нали, всеки казва, нашия сектор защо е пропуснат с този план? Тоест, мисли се като нещо, като едни пари, които трябва справедливо да отидат на всеки по-малко, във всяка група по интереси да има. Нали, някой казва туризма малко да вземе, други казват болниците малко да вземат, железниците и те искат. Нали, тоест, има един такъв една такава нагласа, че тия пари просто трябва да се разпределят на всяка така група или всеки сектор, а не да се търси наистина някаква възможност за голям скок. Но в крайна сметка, нали, каквото и да говорим, в момента или трябва да се прати този план, или трябва да се преработва, което означава някаква процедура, отнемаща време.
И това решение, и двете решения очевидно носят някаква политическа цена за той, който ги вземе. Вие следихте внимателно предизборните кампании. Наясно сте с предизборните платформи и обещанията, които даваха. Какви очаквания бихте имали към правителство с мандата на Има такъв народ, да кажем, подкрепено от Демократична България и Изправи се мутри вън? Какво бихте очаквали в икономическата сфера от един такъв кабинет? Чисто хипотетично говорим. Много е труден въпрос. Първият най-важен аспект, който трябва да си има предвид, е дали това правителство се възприема още от ден едно като нещо за 2-3 месеца и след това нови избори. Ако е така, то очевидно всички съставни части ще мислят за това как да се позиционират по-добре при едни нови предсрочни избори. Ако не е така, все пак тогава ще трябва да се изпълняват някакви задачи. Очевидно, освен плана за възстановяване, има и други неща, които трябва да се свършат. Най-малкото имаме бюджет с сериозен дефицит. При сегашните параметри на икономиката, значи трябва да се финансират тези 5 милиарда дефицит. Най-малкото трябва да се издаде външен дълг. Второ, разбира се, всички мерки, които са за подкрепа на бизнеса, заетостта и така нататък, те струват пари и те са разчетени до пролета на тази година. Ще бъдат ли продължавани, няма ли да бъдат продължавани? Има аргументи, разбира се, и в двете посоки. Очевидно, че икономиката вече не е в това тежко състояние, каквото беше миналата пролет и лято. И има сериозен аргумент да се твърди, че всъщност трябва да спрат тези мерки, както се казва, освен нали, в бизнесите, които са затворени и пряко засегнати. Ако обаче пък бъдат продължени, това означава още ресурси, това означава допълнителен дефицит. Това означава, че това правителство трябва или да актуализира бюджет, или да уреже други разходи. Така че има съвсем непосредствени, да ги наречем макроикономически или бюджетни задачи, които трябва да се решават още в следващите месеци. Виждаме, че има различни ангажименти по отношение на пенсиите. Идва 1 юли. Някои са обещали преизчисляване на пенсиите, други не толкова. Това също струва сериозен ресурс. А и не само тази година. Тоест, това е нещо, което ще даде дългосрочен ефект върху публичните финанси. Така че съвсем скоро ще трябва да се взимат тези тежки, да ги наречем, от политическа гледна точка решения. Идеята, че може да се сложи стоп на икономиката и парламента да се занимава само с неща, за които говорят политически последния месец, типа на изборен кодекс, конституция, съдебна система, устройство на главния прокурор и други такива теми. И докато се разглеждат тези теми в парламента, управлението някак си удря бутона пауза и нищо не се случва, според мен са леко наивни. Тоест едно такова правителство ще бъде затрупано с съвсем конкретни ежедневни задачи, по които трябва да се взима решение. Ако щете, дори тези 1000 лева за медиците на първа линия, т.е. ако намаляват случаите юни месец, продължават ли да се плащат, не продължават ли, кой ги плаща. Нали, има десетки, аз посочих просто няколко примера, вероятно има стотици такива оперативни решения, с които една изпълнителна власт трябва да се справя и трябва да вземе позиция. Това е различно от опозиционната позиция, в която винаги търсиш очевидно някаква слабост на управлението и посочваш грешките. В случая отговорността пада върху теб. Така че... Може ли правителство без солидно мнозинство или пък служебно правителство на президента да се справи с тези задачи? Ами, то въпроса не е какво значи да се справи. Първо има един такъв мит. Служебното правителство има абсолютно същите пълномощия, каквито има и неслужебно правителство. Единствената разлика е, че по това време няма действащо народно събрание. Да, ако му се наложи да актуализира бюджет или нещо подобно. Това не може да направи, но всичко друго изпълнителната власт функционира. Не може държавата да спре. Така че затова няма никакъв спор. Но въпросът отново е тези съставни части на това управление, дали са готови да плащат цената, защото част от тези решения, представете си, от месец едно, новото правителство казва, ще издадем 6 милиарда нов дълг или ще внесем актуализация на бюджета за допълнителен дефицит от 1 или 2 милиарда. Тоест,
Това безспорно, че означава, че нали, партиите, които подкрепят това управление, вече започват да трупат, да го наречем пасива, или като цяло върху тях се пише публичната реакция на всяко такова действие. Ако те мислят, че ще ходят на избори септември месец, очевидно няма да взимат такива решения. Тоест ще пробват да отлагат. Ако, разбира се, искат да управляват малко по-дълго, ще трябва да ги взимат тези решения. Няма как. Тоест, очевидно, нали, живота не може да спре. Има наистина десетки неща, които още в първите месеци, от ден едно, така да се каже, ще бъдат на масата за, както се казва, за подпис. Нали? Няма да има 100 дни правителството, нали? А не, то нека да има 100 дни, но през това време то трябва да работи. И пак казвам, то за да, от това как ще работи, зависи от това дали съставните части или тези, които го подкрепят, искат то да продължи да работи или просто са го сложили за 2 месеца и след това избори. Нали, след лятото. Това аз не мога да прогнозирам. Това е работа на други експерти, на хора, които се занимават по-скоро с политически анализи. Но тогава поведението, вероятно, би било много различно. Така че, нали, голяма неизвестност, но това в крайна сметка е демокрацията. Нали, всяка смяна на мнозинството предполага, че ще има и смяна на политиката. Той не че защо да правим избори, ако политиката остава съвсем същата. Така че това е напълно разбираемо. Винаги има няколко месеца преходен период, в който има доза неизвестност от това какъв ще е приоритета на новото управление. Дали ще има стабилно мнозинство, нали, пак не знаем. В смисъл, не знаем какви разговори се водят още дори в предизборната кампания. Това не винаги е публично известно и може би е нормално да е така. Така че може да бъдем, както се казва, изненадани след седмица-две и да се окаже, че има някаква коалиция, която да дава относителна стабилност на мнозинството. Може и не. Нали, аз пак казвам, не съм правилният човек за този тип анализ. Добре, благодаря много за коментара, който направихте. Пожелавам ви успех. Пазете се и бъдете здрав. Всичко добро. Всичко добро.